Нова заплаха за пчелите в България. Нозема с серация. За пръв път в България в Националната референтна лаборатория болести по пчелите в София е доказана смесена инфекция, причинена от нозема церане и серация liquefaciens. Това поставя въпроса: серация патоген ли е или е безобидна бактерия? Нозема церане уврежда епителните клетки на червото, а това е входната врата за навлизане на серация в хемолимфата на пчелите, където се размножава. Двата патогена заедно предизвикват тежка инфекция. Клиниката е следната. Семейството се развива бавно, майката намалява яйценосната дейност, наблюдава се прошарване на пилото, хлътнави и продрани капачета, а това са признаци наподобяващи гнилцово заболяване. Пчелната майка се движи хаотично по питите и не винаги е придружена от своята свита. При проверка на съдържанието на такива килийки с кибритена клечка се установява, че ларвите са белезникави, лепкави, а може и да са воднисти. Болното семейство не приема захарен сироп. На дъното на кошера се наблюдава подмор. Умреви пчели има и по питите, което наподобява на признаци на гладуване. Отслабването на семейството в средата на активния сезон, прошарването на пилото, несиметричното разположение на крилата на част от пчелите, така наречената разкривица, са признаци на нозематоза с причинител нозема церане. Ето защо трябва да сме много наблюдателни при провеждането на профилактичните прегледи на пчелните семейства, а при съмнение незабавно да се изпрати материал за лабораторно изследване. Поддържането на силен имунитет и намаляването на количеството на ноземните спори са част от мерките за борба с тези патогени.